Добре, нека си представим нещо, което, всеки познава. Голям музикален фестивал. Да, огромна сцена, известни имена, хиляди хора. Точно. Всички гледат в една посока, а ти стоиш на 100 метра, гледаш едни екрани и всъщност най-интересното може би се случва после, нали? След това, набирате с приятели. Абсолютно, всички сме били там. Да. Днес обаче имаме един източник, една транскрипция на видео за събитие в Палермо. Нарича се Фолк Маратон. И на пръв поглед изглежда точно така, като фестивал. Да, обаче, докато четяхме разказите на участниците, започна да се очертава нещо. Нещо съвсем различно. Почти като да кажем различна философия. Точно. Една организационна философия, която обръща всичко с главата надолу. Точно така. И всичко започва с нещо много простичко всъщност. Мгм. Един от участниците разказва как пристига сам, не познава никого, обаче още в първите минути е въвлечен в танц. Просто така. Ами да. Не защото е започнал концерт по програма, а защото някъде наблизо една група хора просто са започнали да свирят. Аха. И от тази малка, почти случайна сцена започва да се разплита цяла една идея. Идея, която поставя под въпрос самата концепция за събитие. Абсолютно. Не става дума за пасивно наблюдение, а за потапяне от първата секунда. И ето тук, мисля, започва нашето разследване. Защото тази спонтанност, не звучи като случайност. Не. Усещането е, че е заложена в самия дизайн на събитието. Каква е тази концепция, която позволява на непознати просто да се съберат и да започнат да свирят и танцуват заедно? Отговорът е в една дума, която организаторите използват. И тя е много, много неочаквана. И каква е тя? Тази дума променя всичко. Един от организаторите в източника казва нещо ключово. Да. Ние не правим фестивал. Ние създаваме пространство. Пространство? Да. Първоначално звучи малко като маркетинг, нали? Но всъщност това е в основата на всичко. Добре, какво имат предвид? Идеята им е била да вземат това, което обикновенно се случва в периферията, в ъглите на големите фестивали. Неформалните джем-сесии, спонтанните неща. Точно. Размяната на мелодии след концертите, разговорите и да го поставят в центъра. Да му дадат време и, което е поважно, легитимност. Чакай малко. Значи, те изрично казват, че това не е фестивал. Изрично. Това е много силно изказване. Обикновенно организаторите искат да нарекат всичко фестивал, звучи мащабно, престижно. Защо бягат от тази дума? Какво означава да го наречеш пространство? Защото фестивал, предполага разделение. Има сцена и има публика. Изпълнители и консуматори. Точно. А пространство предполага потенциал. Той като празно платно, което участниците трябва да запълнят. Всеки да допринесе с нещо. Да, в източника се казва точно това място, където всеки може да допринесе с каквото сметне за необходимо. Като музикант, като танцор. Или просто като човек, който създава атмосфера. Да. Идеята е, че отговорността за преживяването е споделена. Ти не си там, за да получиш нещо готово, а за да бъдеш част от създаването му. Добре, но тук веднага изнуква един въпрос. Ако всеки може да прави каквото си иска, ако няма ясна програма и сцена, това не се ли превръща в пълен хаос? Това е логичният въпрос, да. Представям си 10 различни групи да свирят една върху друга в различни ъгли. Как се избягва анархията? И това е най-любопитното. Тази свобода не води до хаос. Би си помислил пълна анархия. Да. Но в източника ясно се подчертава, че зад всичко това стои професионално и блестящо организирана формална рамка от екипа в Палермо. Значи все пак има организация. И то много умна, почти невидима организация. Можем да си я представим като скелена сграда. Харесва ми тази аналогия. Скелето осигурява структурата, безопасността, но не ти казва как да си обзаведеш стаите. Дава рамката. Точно. Дава рамката, в която свободата може да процъфти, без да се срине всичко. Значи имаме организирана свобода. Но как това изглежда и се усеща на практика? Теорията е едно, но как участниците я преживяват? Източника дава няколко блестящи примера. Един от тях е за джем-сесия, която започва съвсем скромно, 3 души в един ъгъл. Окей. Но постепенно, както се казва в текста,
типично за фолк-маратон, започва да се присъединяват още и още хора. Просто така, спонтанно. Да, някой минава, чува нещо, което му харесва и се включва със свой инструмент. После още един. Накрая, без никой да го е планирал, Колко става? 25 души от различни държави свирят заедно музика от цял свят. Уау! Добре, нека разнищим това. Защото това не е просто спонтанна забава. Не, съвсем не. Това е демонстрация на един съвсем различен модел на създаване на култура. Точно. Вместо модела един към много, нали, една сцена, която излъчва към публика, тук виждаме модела много към много. Да, всеки участник е едновременно и източник, и приемник на музика, на енергия, на вдъхновение. Това е мрежова култура, която се случва в реално време. Да, не просто концерт. Представи си го, започваш да свириш нещо с двама приятели в ъгъла, а час по-късно си част от международен оркестър. Който изпълнява мелодия, която никога преди не си чувал. Точно. Това е магия, която не можеш да купиш с билет. В източника се споменава и друго, че музикалната и танцовата част са еднакво балансирани. Това звучи почти утопично. На повечето събития едното винаги доминира. Или си на концерт, на който може и да потанцуваш, или си на танцова забава с някаква музика за фон. Да. Как този фолк-маратон избягва този капан? Мисля, че ключът отново е в концепцията за пространство. Когато няма главна сцена, която да прикове вниманието, фокусът се разпръсква равномерно. Аха. Музикантите не свират за танцорите като за публика, а свирят с тях. Танцорите не просто се движат на музиката, те я вдъхновяват. Получава се диалог. Непрекъснат диалог. В източника се споменават и работилници, които са били добре подготвени и забавни. И те сигурно помагат. Разбира се, хората учат нови танци, нови мелодии и после имат желанието и уменията да ги приложат в неформална среда. Премахват се бариерите между знаещи и незнаещи. И всичко това не се случва само в затворени пространства. Не. Има и един много мащабен момент, който изнася цялата тази енергия навън. Споменава се за голям парад през красивия център на Палермо. Да. Един участник го описва като голямо движещо се парти и публичен празник. Да, и това е брилянтно, защото показва, че събитието не е някакъв затворен балон за посветени. То се отваря към града и го превръща в свой съучастник. Палермо не е просто фон или декор. Той става част от преживяването. Има голям контраст всъщност. Огромен. От една страна имаш малките интимни моменти, като онази джем-сесия. В източника се говори и за страхотни вечери с музика и танци в църквата Кармин. Представям си. Представи си контраста от шумен цветен парад по улиците до акустична вечер в историческа църква. Този широк диапазон на преживяванията е част от богатството на събитието. Добре, значи имаме тази уникална структура, която позволява спонтанност и тези невероятни моменти на съвместно създаване. Но каква е цялостната атмосфера? Какво е усещането, с което хората си тръгват? Ами, всички описания